ако ставате твърде много за гарти, какво нас няма, няма издържане. Не, стой тук, 10 рисунки, брат. Той така. Ангел без капацитета. Не, просто няма да издържим. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Gartic Phone или играта, в която всеки от нас казва дума и след това трябва да рисуваме и да познаваме и да рисуваме и да познаваме. Като накрая става един пълен кълбалък. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, за да ме следите всеки ден. Искам и да ви кажа, че утре ще бъда на живо, по което точно време нямам представа, затова просто се абонирайте и за стрим каналът, който ще бъде долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Защо не си пратил покана още? А, чакай. Той е светло от радост, че сме толкова хора забрави. Аз си гледам Дискорд, обаче аз не знам какво се чуда. Ай да. Имам брутална идея да играме. Чакай аз. Аз какво ще я напиша? Питай ми Фокс, млъкни малко. Значи сега, ако не го нарисувате тоя пич. Пиша първото нещо, което виждам на екрана ми. О, така, той не съм, но... това ако не го е дал Фокса... Не знам, не мисля, че знаеш кое съм дал аз. Да, да! Буквално, пич, няма кой друг да го е дал. Какво трябва означава това? Еми не знам. Сети се сам. Това си беше нападка към мене. А! Чакай, че аз друго чух. Охо, естествено. Ами така го каза. Той иска да чува. Хайде да видим кой ще се сети. Аз това го правя толкова добре, нищо, че използвам интернет. А! Разбирате ли, дори няма поярата, че съм го рисувал аз. Не вярвам, нека видим. Тихо, че съм се съсредоточен, бе! Аре се съсредоточай с там. Ти такива умения нямаш, ангеле. Кацал! Тихо са! Тук сме хейт клуб, ангел! Това колко добро ще стане... О, кое? Моето колко добре става. Направо е скандално. Направо е скандално, казвам ти. Ааа, не мога да правя триъгълници. Да, оп, оп. Мале, колко съм добър на тази игра. Това ще го направя бяло. Мале. Ама бялото е много бяло. Абе, аз трябва да ви пускам уроци по рисуване. Ти ли, Фокс, дай ти запишем на рисуване някъде, аз ти почнем уроците. Добре. Вей как го направих накрая! Даже ще го отцвета, толкова съм добър. Така, оп. Добре, накрая май малко го оплескаха, бе, ще го направя в бяло, не ме интересува, ето така. Готово! Кихел! Не. Еми, това е... Оле, маля, аз колко съм ненормал... Какво е това, бе, хело? Какво е това? Кой си е поиграл с... Гесвам това. Ох, съжалявам. Монстър, ти беше, нали? Кой се жабури? О, не. Така, имаше едно такова. Май провалих това може. Майко! Брат, вие сте скандални, бе! Мога ли да питам кой ми е дал да рисувам Пресли? Не, скандално. Защо? Така, оп. Бам. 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 Сега ще ми иска процент пари за това, че го рисувам. Мога ли да питам как свършихте толкова бързо? Ти от ли си? Кой свърши, бе? 4 човека. Вие сте ненормални, как приключвате, бе? Добре, аз лицето малко му го направих като на лъв. Тук ще му направим ушички. Добре, аз съм готов. Тези ушички не ми харесват. Колкото толкова от мен. Също без уши ще бъде. Е! Кой Пресли ли? Моля да питам защо пишете умрели хора. Исус, тук умрели хора, какви сте вие, бе? Облаците са черни. Добре. Ай. Кой ще направиш като Елен, бе? Ай, лойката на това. Аз знам какво рисува той.
Ай, защо го направих така, бе? Нямам време. Мали, че щях да го направя много яко. Оп. Художник си. Оле, какво правя аз? Не. Тук правим някакъв тунинг. Оле, това ще премине нататъка. Знам Сашко вече какво рисува. Така. Тези тук. Оп. Оп. Не. Ай, това ще го доукрася малко. Ето така. Бум. Йе! Какво е това, бе? Сетих се. Вие ми коментирахте доста. Аз това вече май съм го рисувал. Въй! Това знаете ли, че всъщност ще стане скандално добро? Мале, само ако имах и графичен таблет. Аз имам, ама не го ползвам. А, и аз те виках, ама. Кво стана, е? Що млъкнахте, пичове? Ангел, пиши, някой рисува. Какво пишеш, бе, Ангеле, бе? Моето прилича на всичко, освен това, което трябва да е. Същото. Монстре. Не дей, монстре. Не. Трекова, знаеш, съм готов. Просто съм прекалено добър в рисуване. Иде, чакай. О, не. О, не, аз нямам време. Монстре. Оп, аз за малко ще забравя най-важната част от това, което трябваше да рисувам. Добре, готов съм. Не! Не, да. Ще го направя еднорък. Хайде. Еми, толкс. Другата ръка да е в гащите. Фок, съжалявам. А, добре. Така, я да видим сега какво сте направили. Аз забравих даже какво съм дал. Панда Батман. Панда Батман. Еми, как ти е формулата, простия? Ти си олигофрен. Моля. А, е, не е чак толкова зле. Да, бе. Мечо Бат Панда, какво? Не, ми изглеждаше ми комбинация между мечо Панда и... Не, от това не стига... Мечка с цаки. Вау. Така. Моята мечка е най-добра. Той е познал, че това е мече, брат. Аз бих написал куче. Значи, Бог се направил от мечка зубър. Любъм, по. Браво, Ангеле. Аз знаех, че трябваше да те кикнем. Аз се чуих той, бе. Значи, по-добро от Господ, брат, Джизус. Аз се чуих кое той, ама... Близо беше, близо беше. Не, брат. Почти го нацелих. Те всичките са едни и същи от тея. Сашко е направила на... Не, това е Барбито. Е направила на готика логото. Едно умряло око и едно... Да. Според мен трябва той да си го обнови. Е, добре бе са, е. Тъмна се похвалих. Те явно 3 часа си драскала вестите, като гледам. Видиш моето. Наруто, сигурно. А, как познаваш? Тутан, камон! Е, парти главата! Револвер. Е, виж, тук рисувам добре. Извинявай много. Да, я преминало към воден пистолет. Как? Как? Револвер. Револвер. Тук ще трябва букварчета. Мани, мани. Значи никъде не пише, че е револвер, съжалявам. Е, има патрони, Ангел! Ама има патрони? Тя също е направил патрони за снайпер обаче. Глок, ето ти глок. Е, добре, пак стигнал е до нормален пистолет. Останаш и да не е пистолет. Даже който стреля. Е, добре. Е, добре, добре. Не, не е водно пистолетче, поне. Да. Фокс е дал лисица, не. Исус Христос. Трагедия. Човек се.
Не! Габриеле! Не! Не, знам какво ще е видя. Човек, как да го нарисувам? О, гляда ли, някой да не го напорта. Защо, бе? Аз съм го нарисувал. Някой трябваше да напише хиляда пъти. Приятели, аз съм вярваш. Не мисля, че е уместно да се подигравам. Добре. Ето стигна. Ангеле! Точно ти ли се вярваш? Чарар, той ще прича на маската на Джейсън! Разбираш ли? Или на грубаря от преди време, или майко. Сатанис! Абе, Барби, една звезда ли не мога да направиш? Двете крайности, бате. Не, Ангеле, не е в коя напогарам. Буря. Чука, трябваше да нарисувате ти си бурята в сърцето ми. Да, точно аз съм си мисли. Как го направи, бе? Добре. Буря, с вятър, с черни облаци. Смисъл, не знам как го правите, човек. Ангеле, моля ти се. Облаците са черни. Бах ти расиста. Ти буря. Буря. Еми, той я продължава, Фокс, няма да завършиш. Е, аз нарочно утра. Монстър, каква е тази пръчка по средата? Да, не бе, е много хиляди. Изгоряло дърво, ама няма време. Изгоряло дърво, брат. Трябва да ще напишеш буря. Сашко е направила и аз не знам. Е, какво му е, бе? Да. Йода по-бански държи лазерен меч. Държи лазерен меч. Не, брат, пакетно нощче или джобно или теперутка. Запалка. Йода по-бански с карамбит. Е, не. Добре, сега като се гледам, мото не е чак толкова, бе. То се лазе. А, зеления. Моето си е много хубаво, питаш мен. Само аз съм направил Йода като Йода, бе, брат. Това е като Шрек. Много си е добро. Едното му ухо стара малко като желина. Аз чакам на моето творение на изкуството. Нека им. LG. LG телевизор, от това стига до LG телефон. Сашко, може ли да ми кажеш как го обърка още първия път? Кое му е? Това е телефон! Кое е то? Как трябва да го нарисувам, бе, човек? Тя написава телевизор, бе! Мале, бива, че си руса, ама чак па толкова. Мие прозорци! Как стигна това нещо до... Ето... Тихо са! Елджито не се вижда. Но е търфо. Добре. И цвета му поза, обаче има 5 камери, не 3. Не го ли бачи, пробва велика. Телефон. Ти виждава телефона. Снима всяка дупка на газа. Дори ми е объркал телефона. Не, не съм ти го объркал. Нарочно го напрех. Глупак. Е, така ще кажеш. Значи са най-добре. И последната дума. Кое е Марин 5-то и Марин 2, които са влязли в... Кое на стрим е ликнал кода? Има някой сталкър? Лисица. Ето, видяхте ли? Не съм аз. Ето я моята. Малко я пребладисах 10 пъти, ама това е друг въпрос. Мизерния фарс. Уау. Ангеле, уау. Ако... Сега, ако не е нарисувана лисица, ще те репортна, добре. Мале. Това пък как ще ли? Аз си мисля, че моята ще е зле. Обаче не го е такова пухка. Харесва ми как пише лисица въпросителна. Яма. Това е добро. И кой е сила сега, монстър ли? Много яко. Аааа. Монстър, кой е тази хиена, бе, брат? Това е зманийски дявол. Да, буквално. Напушена ли е тази лисица? Така, сега трябва да кикнем някого човека. И... Да бъдете креативни и да си измислите хубава дума. Готови ли сте? Раз, два, три... Готов за атака. Лягай на земята. Ти. Не си отваряй ти краката. Да. Кинки да си о. Аз говорих за думата, изчакай малко. Имам идеята за една дума, не за шест. Сашко казва се една, не една. Няма значение, слушай. Добре, брат. Какви са тия думички от теб?
Сашко, не съм го очаквал. Очаквай неочакваното. Да. Добре, човек, как трябва да нарисувам 6 думи? Смисъл е не един, смисъл трябва да нарисувам едно. Едно? Две неща. Как правят... Две съвсем, абе не, 3-4 неща, които трябва да правят едно, абе я си бити. Важно е да го наричам Его. Я си бити. И втората. Сашко, кажи още една такава дума. Ай, Фокс е лошо става за тебе. Не, до Търново няма да дойда, защото не ми се разкарва. Ами така ми се струва. Мале. Скандално. Не беше направено за теб. Само казвам. Фак, как излезе от тука? Чакай са, не мога дори да го зумна, за да направя детайлите. Мале. Добре, аз ще направя нещо отличаващо се за тия работи. Фокс, се съжалявам, няма да има време да го направя наистина. Ето така. Така. Оп. Спокой се. Дано някой го познае, но аз мисля, че съвсем друго ще напишат. Каква изручтина ще видя сега, не искам да знам. Добре, това... Фокс, не можа дори да направя това, което трябваше да направя. Аз се опитах да го направя, добре. Не ми стигна времето. Как беше името на това нещо, елате? Как се казваше това? Добре, монстър, сега как да го направим това? Моля те, мотни. Ай, как се казваш това? Какво е това? Кажи ми просто, аз ще го направя. Знам, че си ти го рисувал. Успях! Добре, това как се очертава да бъде направено, бе, пич? Майко! Мале! Кой ги пише тия думи да го... Защо става черен? Така, добре, видяхме защо. Това трябва да е... Ето така. Оли-ле. Някой е готов? Не. Аба аз направих като две вежди, ох, живи и здрави. Леле, Боже господи! Диди, това ми е най-красивото нещо някога, брат. Не и на мен. Аз се гордея с себе си. Че фак, направо. Фак. Не мога повярвам. Мале, това стана много съдърско, бе. Абе, как и не? Леле. Аз съм най-добрия. Какво подявалите? Е, как се казваше това, бе, брат? Аз защо се виждам себе си? Абе. Телефона ми звъни! Дигни. Ало! Сашко, стига си мила прозорци, бе! На тебе ли се падна? Пате, това създание... Дори не мога да рисувам. Така. Нещо всички млъкнахте. Чакай, остави ме да мисля. Особено ако искам да направя нещо хубаво, просто няма време. Не става. Никакъв шанс. Това ще е като Omnitrix-а. Как се спомни за той чудо? Аз не мога да го забравя той чудо. Топ. Да, и моето е топ. Направо е невероятно. Не, бе, моето е дъното. Не! Ай, мишката ми лагна, брат! Продавам нова мишка, Васко. Стой пай сега. Тос пък. Еми... Да, брат. Малко... Еми, да довършам. Добре, аз съм доволен от моята рисунка. Само искам да опитам защо сте му направили оранжеви зъби. Златни зъби, добре. И така. Още ли трябва да... Как ти бе?
Окей, това ще го направим. Добре, това... Буквално... Аз вече не мога измисля нищо. Аз не знам кой е дал тази дума. И какво са си представяли. Така. Май ще го издокараме. Много обичам да правя стик ръце, знаете ли? Аз съм Господ с това. Ти си Господ във всичко некадърно по принцип. Така че на тебе ти е простено. Бата, аз ще го направя цялото. А! Въй. Ето така. Пак ли ма и уши телефон? Бре, знаете ли какво? Ето така ще го направим. В далечината. Който се сети коя играта получава пари. Голямо нищо. Не, ще се сетите то. Айде де. А така... Облаци, чай да направя една ластовичка. Готово. Аз съм най-добрият, change my mind. Ей, сега ще ти го чейнджна веднага. Я да видим. Нека видим Стич. О, добре. Е, сега ще видиш първосходната ми рисунка. Е, Ангел го е... почти направил. Времето, кога направя? Добре, не е зле, не е зле. Абе, поне се разбира какво е. Сашко го е направила! Причина на цепа на батка, да се на Стич. Мозъка му е направил главата. Немах време за другото. 10-10, браво, браво. Обаче ми е интересно как сме гледали от една и съща рисунка. Виж, моя... Това място нарече. Миля! Вау! Окей. А, значи първото се е паднал на монстра. Ако искате, аз предлагам следващия път... За какво е толкова черен, бе? Не, слушайте. Цял роман и всички трябва да пишем да рисуваме по романа. Съгласни ли сте? Виж, моето се е получило горе-долу. Моето също не беше зле, сега ще го виж. А как от мен, пиян в 33, стигаме до Барак Обама? Прогрес! Фокс или Обама, как бе? What? Е, това вече е картоф, брат! Браво, Габи! Симпа! Това само истин не беше. Искам да кажа, синя ми папагал беше много хубав. Да, ме. Окей, няма крака сам. Моето е брутално. О, не, моя папагал. Сладко е хубаво. Всичко. Какъв е той калвач, бе, брат? Той как яде? Той, брат. Кой го удари по нещо? Познахте го? От Финия си фърп нещо, той е това. Аз не знам тази зелена гарга. Как я познах? Знам тази зелена гарга, как я познах? Добре. Виж пак има нещо синьо по него, случайно. Кака беше интернет? Монстър в Мегами. Монстър в Мегами. Абе, вие сте бахти тролерите. Как си са на меми излизат дискотеки, бе, брат. Монстър е грек и чек дискотеката. Добре, аз си мислих за облекло, не фото. До някъде! Ау! Еде магда! А защо и монстъра го прави черен? Аз мог сега те бъде. Аз съм да знам защо са черни очи и бели зеници. И защо и той има златен зъб. Аз си ми един от твоите, Фокс. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Война. Папа, нямаше го никъде. Как бе, аз написах. А, чакай.
Няма значение. А, между другото и моето беше много подобно. Съжалявам. Така, Фокс, какво е направил? А, добре. Не, беше толкова зле. Той даже и траекторията пича! На бигинър ли играеш, бе, брат? Игра С. Игра С. Реши ми времето, аз отира да проверя да видя дали беше Clash Royale това. Игра С. Игра така. Вижте сте. Игра С. Дреко, да се играш. Деградация, брат. Маймуна с Д. Е, това пак кой е? Шефа на газа. Аз. Какво ще прави и защо има шефа на газа това? Фокса, да. Защо пак аз? Ама не ми стигна времето. Човек, Фокса, да. Днеска го прорисувам. Ето. А, защо гледа Порнхъб, ако не е тайна? Погледни го нашия комп на писал да го нарисувам. Защо си ми сложил ушички? Е, лисиция. Рога па тоя. Не, от това Фокса. Лисиция. Не, не мога. Гъба, която яде Kinder Bueno. Kinder Bueno. Така, как да го нарисувам това? Бялото Bueno е по-добро. Така е, но това не знам. Фок, защото с черното си хабеш пръстен, нали? Сливаш се. Лягай! Къде е Буеното? Аз тука си яде ръцете. Сподж Боб. Това аз не виждам Буено в тази снимка. Малко по малко. Ето го, златните зъби. А, еми, опа! Защото много неща липсваха, просто и... Абе, знаете. Ангеле! Ангеле! Да, съгласен съм, че нямаме нужда от 8 човека и 7 стигаме. Последно, Мелбър. Това... Аз не съм го виждал. Нямаше Мелбър. А, не! Това го видях? Това е всичко съм Мелбър, ласе. Това е тъска линка, умрялата в Мелбър. Това е боровинка, бе! Каква калинка! Това не а, това дясно... А това, а, е брат... Чек, то... това си е чиста калинка. Как да нарисувам сладолет, бе, пичове? Това си... Освен Василия Фокса да го видим кой е направил. Верно, някой си е изпуснал калинката вътре. Кървава Мери. Еми, да... Това къде е с доматения сок? Не виждате ли, че чашата е за Мелба, а не е за коктейл? Ах, си! Прилича на коктейл, който е с този доматения сос. Това, че ти си мислиш винаги за алкохол е друг въпрос. Ето, видяхте ли, аз не си мисля за алкохол. Портал, кървавата Мери. Що е? Забравила съм го. Е, не. Добре, вещицата ме кефи. С добра Мелба приключихме. Еми е джиджи. Уха. Добре. Някои хора много се стараеха, други като Ангел не чак толкова. Надявам се да сте забавлявали, ако е така, щупете лайк бутон, оставете в един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!